Военно-медицинска академия винаги е била марка и синоним на високо качество. Това каза началникът на академията генерал-майор Николай Петров. По думите му, зад успехите на Военно-медицинска академия се крие усилието на хората, които работят в нея. Генерал-майор Петров отбеляза успешната реформа, която е провела ръководената от него болница. И така оптимизирахме състава с 330 бройки. Съпоставяйки разходите за 10 месеца тази година и 10 месеца за миналата година, ние при запазено качество и обем дейност намалихме разхода с 21 милиона лева. Президентът Росен Плевнелиев поздрави Военно-медицинска академия по случай празника й. Участието на медицинската служба на Българската армия в редица мисии в Европа, в Азия, в Африка, в Латинска Америка, в Близкия изток, в контекста на военни конфликти, на природни катаклизми, получава неизменно висока оценка и където и да ходя аз в тези държави по света, аз получавам признанието, което вие заслужавате, защото вие го изковавате. Военният министър Николай Ненчев награди професионалисти от Военно-медицинска академия със знака на Министерство на отбраната. Той благодари за усилията на всички служители. Бих искал от сърце да ви кажа, че разбирам вашата мъка и вашето страдание. Искам да ви уверя, че правим и ще продължим да правим всичко възможно вие да се чувствате добре. За нас няма съмнение, че вие сте най-добрите специалисти и можете да намерите много по-големи възможности. Но аз разбирам, че вие сте тук водени от смисъла на хуманността, от смисъла на морала и от задължението си към медицинската професия, което ме кара да бъда особено удовлетворен. Здравният министър доктор Петър Москов раздаде награди от името на Министерство на здравеопазването. От следващата година Военно-медицинска академия ще бъде част от методиката на Министерство на правителството за финансиране на спешните отделения. И второ, спешното приемно на болницата ще бъде част и е част от общия проект на правителството за промяна на инфраструктурата на спешните приемни отделения. Премиерът Бойко Борисов каза пред присъстващите, че във Военно-медицинска академия се чувства като у дома си, защото там се е лекувал. Това, което министъра е предложил, сме се опитали изцяло да го подкрепим. 129 милиона повече за здравната каса, 20 милиона за спешната помощ, 56 милиона за отбраната за тази година, повече да има за летците, за до година сме планирали за кораби. И какво ли не, и то в една, бих казал, криза. През годините Военно-медицинска академия се утвърди като болницата, в която работят едни от най-добрите лекари в страната.